DVN. Телевизия за мен. Всеко празник завърши днес тази годишната акция на Сдружение Русенче по почистване и облагородяване на лесопарка. Деца и родители се радваха на хубавото време и взеха участие в различните атракции, подготвени от организаторите на събитието. Аниматорите от група Веселяците изненадаха мълчуганите с детска дискотека, посещение при мечките в зоокъта и конкурс за рисунка на асфалт. Над 150 деца се представиха на сцената, а състезанието по картоориентиране включи в игрите цялото семейство. Елена Христова от Сдружение Русенче сподели, че всички детски съоръжения по площадките в местността са пребоядисани. Поставени са нови указателни и предупредителни табели и се надява, че хората ще пазят текето чисто. Язмото го източихме в понеделник сутринта. До момента все още не се е напълнило. Пребоядисахме се, оборосахме го да с фасаген. И до момента все още не е напълнено, пък е чисто. Доста така тиня изварихме също от дъното. Децата, дошли на празника, също изразиха своята загриженост към природата. Аз не хвърлям боклуците навън сред природата, а ги събирам в стъклените опаковки, в харчените, по-точно в контейнера. Събирам боклуци и разни неща. Засаждам дървета в чилище и поддържаме да ни е чисто. Видео новините в Русенюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.